Уважаеми дами и господа, източните две групировки, аз и ОНР, по един правилен начин, аз съм в IT Freehand медията, затова виждате нещо, което отговор е и ние може да го направим. Отговор е техника, термини, информационни технологии, методи на изграждане на нещо, което е съвсем нормално за богатия ми речник. It's very normal, by the rich dictionary. Това, което ще коментираме следното, много хубаво, че изграждате изкуствени интелекти някои фирми в множеството общество, защото и ние получихме тази вече с нощи информацията. Ние сме го направили това нещо, посока Испания, за наследството ми. Те някои хора се смеят, да кажат, вие чужите наследство ли взимат, че го не останат. Нека да ви се похваля. Под опция съм с увеличение на още 10 работни места на база 1000 изкуствени интелекти, защото има едно условие. На човек на 100 изкуствени интелекти, и то 100 софтуерни програми, поддръжка, то нормално за кода на София, кръгъл нула съм и аз, но трябва си супер мощна акула в долу. Не Черноморието в метрополитен София, въпреки че сме колакта и мръстията на кочета към столица, ние сме се сигнали, но няма петте фамилии, които чистят среди на местно, регионално, национално ниво, европейско, балканско, международно, да обвинявате хора, но ако станаха всички лидери, има едно изречение. Всяка политическа партия не остави и не повече от член. Аз съм по този начин, но бих казал, можех да нося отговорност и нося отговорност за себе си. Разликата, че гледам сира на царистите, накратко бившите комунисти, които се съобразяваха с вътрешна, външна, външна, вътрешна политика, по-късно социалистите, накрая произведаха двата политически инженерика, ясно точно, републиканци и демократи. Накратко ние 20 стотинки на господин Цветан Цветанов, той е публичен, нормално това нещо. И това, че медиите радят и носят отговорност, кои медии са карят между си, и шеф, независимо как се различава в нашия бюджет, но и на то нещото, което постоянно по един мелодичен начин, без тук цялото Черноморие с кат в медии, защото трябват кадри да се апгрейдите езика на думите. Това, което мога да кажа, не е за децата игра на думи. Защото това е кръстословица, къде е упражнение. Аз не гледам на детето на 3-5 години какви учебни материали учат, защото съвсем ще се попъркам. Това, което мога да кажа. Да, не е лесно да си чалнат малко, но трябва да си чалнат и лутгидия. Лутгидия, знаете ли какво означава? Не си молни, но нужда ти. Това, което мога да кажа. Не буквалния смисъл. Най-често свършените грешки според политическите и икономически възможности и анализаторски. Мога да кажа следното нещо. Моята сметка е платена, въпрос на време да се намеря акулата адвокат, юрист адвокат, който да спазва закона така, както е написано, спрямо факти и на теория, на практика и нарушенията, които съм уловил в различни законодателства и да убеди прокурора. Разликата, ако аз имах такъв лиценз за юрист адвокат, отдавна ще аз се взема и парите, и още един адвокат. Разликата, те искали предварително парите, защото по-лесно предварително за стимул, мислите само за пари, или отговорът е било, че не може да убеждавате прокурора, че после ще вземете парите, защото сте слаби по принцип. Това, което мога да кажа, законът пише. Когато прокурора сгреши с преценката, законодателството така е написано. Гледайте само парите, защото гледате както изчезват по принцип. С мен е прокурорския състав, съдийския състав за грешни преценки. Това, което мога да кажа, къде съм се научил. Минал съм две дела като невинен, лежал съм като невинен за нещо, което всеки по точната грамотност и по образование би се измял. Това, което мога да кажа. Това е причината. Никой не мога да дадете фамилия, къде такова време е пътната безопасност и е трудно в IT сектора, защото втори нещо. Отдавна ще бъда арестуван от Европол, Интерпол, ДПС, ФСБ и от МИ-5, МИ-6, от ФБР, от СЕРМИ и от МВР. Ако не спазах законодателството, по принцип, вътре в мрежата, за лъжи. Това, което мога кажа, което съвсем нормално, да бъда съден. Но тези мои задържания, които като невинен с грешни тълкования убит, икономически и финансово,
тия прости ми струваха сумата от два пъти по 4500 лева, което е просто чисто убийство за 9 заплати. Другата разлика не е коментирам за последните 6-7 години, затова казах, времето, това са 7 години, никой не иска да мине пътя, да работиш още два пъти безплатно, спрямо 6 пъти, да е по-лесно. Само тако да си видя малко да се работи. Трябва да си много нахален. Обаче да не си личи. 6 пъти защитавам това нещо, което съм го направил, и от 2 до 4 е безплатно. Трябва да смятате логиката. Е 60 години за наследство. Аз съм на 39. Това, което мога да кажа, тройка. Толкова имах по статистика, обаче станах убиец от времето на Георги Първанов, от времето на Иван Костов и Петър Стоянов и Стефан Софиянски. За пример, те са вече стари, има нови кадри. Ще ви кажа какъв е отговор. Малко са хората, които защитават общата идеология, пете фамилии, но защитават и своето и себе си и после наричат НДК Национален дворец на културата, трита стълба. Това се нарича 90% българин, с дело, че наш, 10% да се съобразяваш крайна сметка, да им табумнат някъде за нещо, за което да им се повече от останалите по принцип. На приказки разликата, аз съм идеален, но за жалост още чакам шанса си от Брюксел да носи да стана дясна ръка на шефа на царистите, българските дясна ръка или на десните ръце, царе. И ако ме питате къде си в иерархията, Хрецов тук, много кук, лукче, малко ми трудно със синдикато да има рима. Но защо дясна ръка? Защото пиша с дясно, обаче виждането ми е двойно ляво за равно с нула. Това, което мога да кажа, вижте по същия начин по логика. Какво може да се каже за образователната банка, за такива като мен, много като мен? Това се нарича вътрешни инвестиции и външни вътрешни инвестиции на нашата територия, вътрешни външни, спрямо някакво увеличение на база шансове за подрастващото поколение, работа и увеличение на заплатите. На теория, на практика едно, само секунда да си видя. Да. Да не обикалям с влакчето, защото все пак всеки работи по два начина, аз поне съм така. Очаквайте ме лято, живота трябва да ми се променят плановете в Румъния, Букурещ, посетя не колегите от ФБР и дистанционно Интерпол Европол, за да ги попитам в писмен вид. Просто е така. Аз съм експерт по транспорт, защо нямам достъпи? И те там помежду се разбират, по принцип, защото аз нямам възможност да ходя. Едно на тях, едно на мене, едно на нашите тук. Естествено, за пример, и то става дума за нещо съвсем нормално, където толкова законно прекание има в противоречие на законодателство между Европа и САЩ, само имах САЩ вече голяма работа. Но отговорът е, и аз поздравявам тяхте партньори за AI технологиите. Много хора биха казали, те са убийци на България. Ай, лебе, аз пък станах убиец на тях и на България. Това са пълни курсици. Няма такова нещо. Никой не е никой, това, което мога да кажа. Но трудно допълнение, което ще коментираме след. Много бъркате преценката в термобазането, критика от такъв като мен е политически економист, в статистическа анализа, защото няма как да засегна фармацевтичния бизнес, държавно, общинско, частен, смесен тип на територията на България, за територията на България, за територията на България, на България, защото производството се развило и има една логика, която бих... Да, аз тук слизам, прехвърлен съм към другата линия. Болен съм, по принцип фана ма грипа, но ще кажа още едно нещо. Няма такова нещо, че има ли малка формула да взема корето за запазването. Просто има замърсаване на околната среда и вода и водите с замърсаването. И най-накрая развити старите грипови вируси, а не COVID-19, малко да спре да се плащам психологически, по принцип, защото няма никакъв смисъл. Това, което мога да кажа. Другото нещо, забелязвам съм, че има нещо, което аз отричам, но хипотеза, както някои правилно изпехи, това е хипотеза само теория на кратко. Дали не излуга война психиатрия извън земните? Отговора е не си се изчистили мозъка правилно, защото извън земни още са открити такива цели. Не хора.
Само относно снимката, тя, които са публикували снимката, тя ги казват на теория на приятелството, може да се. Това, което да казвам. Всичко добро. За е технологията и технологията на технологията на технологията, така аз съм Антон Найден. Заедно с Антон Ян, Алексан, Марцел Ан, Рафаел Ан, Алфонс Ан, Джонсън Ан, Джонсън Ан, Томсън Ан, Иван Ан. И като кажете, тя е само една. Отговор е една, кой ти ги дава, че е една. Така и при жените, при човешкото, една жена, една приятелка, една годиница, едно гадже. Това, което мога да кажа, сърце винаги, но за жалост, защо няма компютърна игра утре? Отговор е... Аз за последните две години ще го направя това нещо, просто е финансова пречка. Но много шанс да работя от разбател на текстове и написане, за да мога да се изчисти престъпното мислене психологически. Това, което мога да кажа, има кадри по принцип да направя това нещо, просто няма цел. Но отговор ми, ако край на думата, вижте сега, ще дам един пример за един филм Терминатор. Аз съм бил в зала Терминатор, фитнес зала, където робот стана обща професия, древна професия, ай технологията стана същото. Въпросът на образователната система, колко глобалните висок трябва да обръща. Това, което мога да кажа. Аз съм женен за ай технологии, защото преводи така излизат на български език, спрямо английския. При мен е има друго за нещо, Illusion Technology или Illusion Technology Software Program, Intellect. Illusion Intellect. Illusion Intellect II на български на латиница, образно казано, означава нещо, което е илюзия, обаче има точка система за реалност. А другото нещо е илюзия, не е реално, което е станало. Това са така наречени филми, така наречените компютърни игри. Нещо, което е нереално, защото с технология можеш да го направиш в реалност, но то пак е нереално. Да, защото са замесени технологии. Това, което мога да кажа. Чайната и на водата на водите и по една и тази страна.